Върховният административен съд отмени заповедта на кмета на Варна Иван Портник, с която беше забранен достъпът на коли в местността Салтанат, която е част от морската градина. Конфликтите между служителите на общинска полиция и хората, които искат да влязат с автомобилите си до жилищата и до търговските обекти, обаче продължават. Сега нашият репортер от Варна Константин Динчев се намира на спорното място. Костю, здравей отново. Общо взето параграф 22 е въпросния случай. От една страна Върховният административен съд отменя заповедта на кмета, с която се налагаше забрана на влизане на автомобили. От друга страна обаче има една общинска наредба, която не е атакувана в съда и която продължава да действа, което дава възможност да се налагат санкции. Нали така? Точно така. Също продължават и конфликтите между хората, които живеят тук, и варненците, които пък не искат автомобили да се движат в тази местност, Салтанат, така наречената тук. От община Варна заявяват, че контролът по отношение на достъпа на автомобили в морската градина продължава. Решението на Върховния административен съд на практика отменя само заповедта на кмета на Варна Иван Портних, която забранява достъпа на автомобили в парка. Приетата от общинския съвет наредба за обществения ред обаче не е обжалвана или отменена и продължава да е в сила. Тя забранява движението на автомобили в паркове и алеи. Така че санкции за шофиране в местността Салтанат ще има и занапред. Това е становището на община Варна. Тази сутрин при нас е Кирил Киров, който е председател на Сдружението Събрание за защита на демокрацията и представител на хората, които живеят и може би които имат частни имоти тук. Добро утро! Как ще продължи според вас този казус? Как ще се развият нещата от тук нататък след тази наредба? Добро утро на зрителите на БНТ2. Как ще се развият? Към момента промяна в фактическата обстановка на практика няма, въпреки наличието на 4 съдебни определения, които по един или друг начин доказват незаконните действия на кмета и общинската администрация, и наличието на заповед на областния управител, която отменя заповедта на кмета. Аз не бих искал да коментирам в детайли съдебните решения. Те са преди всичко за изпълнение, а не за коментари. Само последно, което е от преди 3 дни, гласи безусловно нарежда на кмета да премахне забранителните знаци, които са поставени на входовете на Салтанат и на подхода към Хоризонт. Тяхното премахване започнало ли? Виждате, знаците стоят в момента. Тоест нареждането не е изпълнено. По-късно през деня смятам да сезирам окръжна прокуратура за неизпълнение на съдебна заповед от страна на кмета Иван Портних. От тук нататък как ще продължи? Аз бих казал, че всяко съдебно определение води стъпка по стъпка към крайния изход на този казус, който всички сме убедени, българският съд ще осъди, че действията на общинската администрация са популистки и незаконни. Значи, вторник, едната седмица, имаме насрочено дело по същество срещу заповедта на кмета Иван Портних, а месец и половина по-късно имаме насрочено дело срещу прословутата наредба за обществения ред, която е основа на повечето актове, написани от общинска полиция тук. Общо взето, до края на годината очакваме всички тези решения да минат и през Върховен административен съд. След изчерпване на българското съдопроизводство продължаваме извън пределите на България. За целта имаме предварително споразумение с една от най-известните европейски кантори адвокатски с седалище в Люксембург, специализирана в решаването на такъв тип казуси. Работим по техни указания, събираме необходимите доказателства. Когато настъпи подходящия момент, ще поемат нашата правна защита относно претърпени имуществени и материални духовни вреди. Благодаря ви за този разговор. Нека да покажем и другата страна. Здравейте, представете се за нашите зрители. Вие сте един от гражданите на Варна, които не искат да има движение на моторни превозни средства в тази част, в местността Салтана. Да, така е. Казвам се Кръсто Кръстев. И според мен това решение на съда, Върховния административен, на закрито заседание,
у мене лично буди възмущение и отвращение към съдебната ни система, която като механизъм от държавната структура е най-виновният механизъм за всичко случващо се последните 20 години. Ние тук се нагледахме на дела за реституция, които се извършва реституция върху осъществени по смисъла на закона за устройство на мероприятия. Свидетели сме как се реституира имот върху пешеходна алея, което вещото лице по това дело би трябвало да е напълно, абсолютно сляпо, за да не види тази пешеходна алея. И общия градоустройствен план на град Варна, който е влязъл в сила 82 година, тази територия според този общ градоустройствен план е Приморски парк, част от Приморски парк. В самите документи на живущите в парка и собственици на заведения, които са зад мене, в самите им документи пише, че са план, извадки от паркоустройствен план. Този паркоустройствен план, на база на който се построи, въпреки че беше забранено строителство в парка, се строиха тук с план извадки. Този паркоустройствен план така и не е процедиран до край. Времето и наистина приключва. Наистина има много документи, в които има много двусмислици и наистина неточна информация. Да се надяваме, че този парк, това място, тази местност Салтанат, най-накрая ще намери решението на казусът. Дали да има пътни транспортни, дали да има автомобили, които да се движат тук или в крайна сметка не. Това е за сега от Варна. Благодаря ти, Константин Динчев от местността Салтанат във Варна. Разбрахте, Върховния административен съд е отменил заповедта на кмета на Варна Иван Портник, с която се забранява достъпът на автомобили. От друга страна пък има една общинска наредба, която забранява достъпът, така че общинските полицаи могат да глобяват нарушителите. Изобщо наистина един параграф 22. Това е случай, който със сигурност Добро утро с БНТ 2 ще продължава да следи.